Запознайте се с Гейб и Грейс. Две деца, които изживяват приключение, което променя начинът им по който ще приемат коледата. Но как да го направят, ако на коледа няма сняг? Ето защо Гейп и Грейс решават да направят снежен човек, но не от сняг, а от нещо друго. На пътя е да се случи весело коледно чудо, а нестандартният снежен приятел ще покаже, че коледната радост може да бъде открита в най-неочакваните моменти. Коледно чудо обещава весела атмосфера за децата и цялото семейство в дните преди Коледа.